Чиди. Прав! Обратно! Обратно! Така. Чакай насам. Няма да скачи този джип тук. Брат, не за какво скачихме, защото имаше шума, тя надържеше, бе. Ще му огледалото. Ще му огледалото. Ай. Бягай, бягай. Ай, чакай, какво става. Ко бягай сега? Бягай, Първа без да го пускаш назад. Чакай, аз. Първа без. Така че включи базни, бе, брат. Аз ако включа... Знаеш къде ще се кача? Аз бях на задно тях, който. Къде е Вранглера, бе? Дай го напред, бе. Особено ми кара. Чакам с тунинга, сега да видим. Как тунинг си изкарах. Маши ти изкарам по-хубаво. Не, той изобщо. Не, мила кола, бе, брат ми, ама няма тунинг. Няма обе. Аз знам къде мога да кача. Давай, давай. Ангел включи. Дай да включи. Къде са, бе? Е, там горе на маста. Я му ги дайте, Ангел много пил, бе. Когато тук караш, ти ги дам. Не му ги дайте. Той е бая замотан, де. Удари някакъв камък. Чакай малко, бе. Той няма гуми. Бягай, ще не удари камък, бе, човек. Брат ми, включи блокажа. И на втора. Никой не може да ги само назад. Всичко, което е мало, е включил, за да дойде до тук, вярвай. Какво е? Това е